Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, денят ви дарява спокойствие и засила вашата увереност в знанията и уменията ви. Зареждате се с нови сили и активност на работното място. Очаквайте развитие в материалните ви планове. Телец, блестите в най-хубавата си светлина, ако не проявявате наивност и не позволявате да ви използват. Денят е идеален за обсъждане на възможността да започнете частен бизнес и за преглед на финансови документи, които предстои да подавате. Близнаци, от сутринта сте заредени с оптимизъм. Усещането за сигурност се засилва и ви прави щастливи. Не се съмнявайте в искреността на колегите си. Рак, прибързаността ви ще доведе до неуспехи в разговорите, свързани с пари. Не стройте фантастични кули и не градете нереални планове, които са неизпълними. Оценката ви трябва да е реална и да не скрива проблемите и грешките. Лъв, проведете планираните делови разговори, дори ако времето ви е по-малко от предвиденото. Бъдете толерантни към чуждото мнение и слушайте събеседника си. Ако се налага да обсъждате документи, свързани с финанси или покупка на имоти, направете го в присъствието на адвокат и нотариус. Дева, до обяд се чувствате прекрасно и сте активни. След обед ще ви изнервят неприятни новини, които ще развалят настроението ви, докато поправите грешките. Пригответе се за проблеми, свързани с промени в работата. Конфликтът с ръководството е неизбежен. Везни, ще се сблъскате с агресия от непознати хора на работното място. Бъдете внимателни, разсъдливи и въздържани, за да избегнете конфликтите. Отложете разрешаването на спорни въпроси и съдебни дела, както и изясняването на отношенията. Скорпион, заемете се с рутините си задължения. Разсеяни сте. Предпазвайте се от грешки, които ще ви навредят и както на вас, така и на колегите ви. Не спорете с тях и не доказвайте правотата си. Денят не позволява инвестиции, ако не сте предвидили средствата отдавна и се налага да взимате кредит. Стрелец, радвате се на спокойствие на работното си място. Ще ви се отдаде възможност да откриете нови професионални сфери за изяви, свързани с вашето образование. Прибързаността може да е повод за провал на замисленото в професионален план и да доведе до загуби. Козирог, очакват ви неприятни новини, които ще развалят доброто ви настроение и ще занижат самочувствието ви. Анализирайте действията си и преценявайте думите си. Деловите разговори са успешни. Не прекъсвайте събеседниците си. Водолей, денят е добър за равносметка на постигнатото и ще ви помогне да обмислите и планирате задачите си до края на месеца. Трудностите ще преодолявате с лекота. От значение за успеха ви е да анализирате събитията и да сте избрали правилното поведение спрямо хората около вас. Риби, до обяд сте много активни, колегите ви са впечатлени и малко ви завиждат. За съжаление, след обед ви очакват разочарование заради нече некоректност, които ще провалят и намерението ви да си почивате. Предпазвайте се от пропуски и грешки заради липсата на правилна оценка на хората, с които общувате. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.